Здравейте, уважаеми зрители! Лятото може би е най-хубавия сезон през цялата година, който го свързваме с ваканция, плаж, море и хубави емоции. Извън учебните занятия, студенти от Медицинския университет във Варна се включиха в организацията на музикалния фестивал Радар. Той се провежда за втора поредна година и има за цел да представи алтернативни стилове музика отвъд границите на джаза, електронната и съвременната класическа музика. Той ще се проведе на 21, 22 и 23 август в Морската градина. Радар. Фестивал отвъд границите на джаза, електронната и съвременна класическа музика. 21, 22 и 23 август 2015. Сега ще разберем какво да очакваме от фестивала и какво мотивира нашите студенти да отделят от свободното си време през лятото за организацията на фестивала. Сега до мен е Магдалена, която е втори курс, специалност медицина и е активен участник и организатор във фестивала. Маги, защо нарекохте фестивала точно Радар? Нарекохме фестивала Радар, защото радарът е нещо, което привлича хората. Идеята на фестивала е, освен да промотира музика, и то съвременна музика, да привлече хора с различни интереси, хора с любов към изкуството. Така че това според мен най-подходящото име. Кажи ни, какво ти мотивира да отделиш от свободното си време да организираш фестивал подобен на този? Миналата година, след като ме приеха в Медицински университет, прекарах едно чудесно лято и част от него беше фестивала Радар. Бях доброволец тогава. Миналата година видях статус във Фейсбук за това, че желаят доброволци. Записах се и се прекарах невероятно. Заради това, когато тази година ми се обадиха отново да бъда част от това, за мен беше изцяло удоволствие и координативната работа е малко по-сложна, но смятам, че ще се справя. Фестивалът се организира за втора поредна година, нали така? Да. И имаме европейски лейбъл още след първото издание. Това е гаранция за успех, предполагам. Абсолютно. А сега до мен е Анастасия, която е в чуждоезиковата форма на обучение в Медицински университет Варна. Анастасия, моля те, кажи ми, какво те мотивира да участваш в организацията на фестивал в град Варна? Този фестивал е една чудесна идея. Много страхотни хора през лятото. Какво по-хубаво от музика и лято заедно. Затова бих искала да помагам в организацията и да бъда част от това. Това е причината. А къде могат нашите зрители да получат повече информация за фестивала? На редица локации в град Варна, като например свободните пространства за разпространение на информация, книжарници, заведения, които са интересни. И може би имате официален сайт или Фейсбук група? Абсолютно така е. В интернет може да ни намерите под името Радар Фестивал Beyond Music. Също така и radar-festival.eu. Хубаво е, че се организират събития като тези, които са много популярни в Западна Европа, в България са все още непознати. Аз съм Павел Павлов, а вие гледахте Movie TV. Радар. Фестивал отвъд границите на джаза, електронната и съвременна класическа музика. 21, 22 и 23 август 2015 – Варна. Екстравагантната пианистка Кая Дракслер от Словения ще представи своя дебютен албум. Me, The City – холандско-българския проект на Йост Ван Фейн и Петър Дундаков опакова визуално и звуково от двора на Градска художествена галерия. Иван Шопов, известен още като DJ Кух и балкански, представя Eclipsis, уникален офсет заедно с визуалния артист Ели Жотева. Causality – съвременен танц на английския хореограф Питър Ленг с музика на живо Димитър Будуров. Insite – култово аудиовизуално електронно дуо от Хамбург. Специален концерт под звездите в планетариума с виртуозната цигуларка Биляна Вучкова. Джаз атмосфери и електроника с българските фаворити Fly With To The Moon. Разтърсващо аудиовизуално пътешествие с френския музикант Франк Вигро. Радар Фестивал се реализира с подкрепата на Фонд Култура на Община Варна и е носител на европейски лейбъл за качество.